Днес при нас е доктор Ивайлова, която ще сподели с нас полезна информация за алайнерите. Здравейте, доктор Ивайлова! Много ми е приятно да се срещнем отново. Здравейте, на мен също. Какво представляват алайнерите? Алайнерите представляват вид снимаем ортодонтски апарат, който е доста естетичен. Представлява ето такава снимаема машина, която е изработена от прозрачен материал, обикновено доста хубава пластмаса, която има силите да премества зъба, но в същото време е и еластична и пациента може да сваля и поставя шината. А какво представляват атачментите? Атачментите представляват също вид естетични топчета, които имат цвета на зъба и се прикрепят към повърхността на зъба, предната и задната. Самите атачменти са изработени от материал, който се използва за естетични обтурации или естетични пломби. Тяхната функция е да подпомогнат самите алайнери в физичните процеси на преместване на даден зъб. Като за всеки един пациент и случай те са строго индивидуални. Няма протокол, по който атачментите да се поставят на едно и също място при всеки един случай. Това е строго индивидуално. Подходящи ли са алайнерите за всеки пациент? Към днешна дата смея да твърдя, че в над 90% от случаите един пациентски случай би могъл да бъде разрешен с снимаеми алайнери, но не винаги. Правя скоба не винаги, защото има доста по-комплексни и сложни случаи с дълбоки закапки, ръбцови закапки, които са по-трудоемки и колегите, които се занимават професионално с ортодонтия, предпочитат този тип случаи да се разрешат с фиксиран ортодонтски апарат. Говорим за металните брекети, а понякога има и наистина сложни случаи, които се нуждаят дори и от ортогнатна хирургия. Колко време продължава лечението с алайнери? Лечението продължава толкова, колкото е и сложността на случая. Ако един случай е сравнително лесен и трябва да се постигнат минимални козметични измествания на определен брой зъби, то би продължило не повече от една година. Но ако случаят е по-сложен, със сигурност лечението би продължило над една година, като това, пак казвам, е строго индивидуално спрямо всеки пациент. А болезнено ли е лечението и има ли дискомфорт? Не бих казала, че лечението с алайнери е болезнено. Дискомфорт има. Особено при поставяне на първите стъпки. Пациентите усещат стягане в челюстите, болка, която е лека болка при сваляне на самите алайнери или при тяхното поставяне отново. Но смея да твърдя, че след този период на минаване на първите няколко стъпки, пациента свиква с усещането и не бих казала, че е болезнено. Сигурно има дискомфорт, но не е болезнено. Каква е основната разлика между алайнери и брекети? Основната разлика между алайнерите и брекетите е най-вече естетиката за пациента. Понякога разликата включва и времетраенето на самото лечение, защото не може да категоризираме под общ знаменател всички пациентски случаи, дали могат да бъдат подходящи за алайнери или за брекети. Разликата някога е и в бюджета, защото брекетите доста често са по-бюджетния вариант,
Но това, което е най-отличително като разлика е, че едните могат да се свалят и са прозрачни и са доста по-естетични, докато другите са си постоянно на зъба на пациента. Едните изискват по-голяма грижа към морална хигиена, а другите са доста по-лесни за поддръжка, но пък едните имат предимство, че не могат да се свалят и пациента съответно няма как да ги свали и да забрави за тях, докато другите носят пациентската отговорност. Колко часа на ден е необходимо да се носят алайнерите? Алайнерите трябва да се носят поне минимум 22 часа на ден, за да имат действие. Трябва пациента да е отговорен, че след като се нахрани или пие определена напитка, трябва да си измие зъбите, съответно и алайнерите, или минимум да ги изплахне и отново да си ги постави. При алайнерите имаме фактора, който е пациентска отговорност. А какво се случва, ако пациентът не ги носи достатъчно дълго време? Това, което може да се случи, е на първо място да се забави лечението и на второ място да утежним самия процес. Защото когато имаме алайнери, преди самото започване на лечението, има определен брой стъпки, които са изчислени индивидуално за пациента. И когато пациента не си носи алайнерите отговорно и протаква това време и си мисли, че примерно днес, ако не си носи алайнерите половин ден и си ги сложи, но така ги носи повече дни от определените дни, които са предвидени за стъпката, нещата няма да се объркат, не е точно така. Когато не се носят алайнерите, забавяме и функцията им, т.е. някой зъб не се измества по начина, по който е предвиден да се измества. Може ли да се яде и пие с алайнери? По принцип не е препоръчително да се яде и да се пие с самите шини, защото те могат да се деформират. Когато се храним или пием подсветяващи напитки, тип вино, кафе, е препоръчително да свалим алайнерите и когато вече сме се нахранили или сме приключили с обяда си, вечерята, да ги поставим отново. А може ли да се пие в такъв случай вода при носене на алайнери? Да, абсолютно. Когато сме жадни, няма смисъл да си сваляме алайнерите. Абсолютно може да си пием вода с тях. Колко струва лечението и от какво зависи цената? Цената зависи най-вече от сложността на лечението, от продължителността му, от броя на стъпките, които са изчислени предварително. Така че няма конкретен отговор колко струва лечение. Зависи от сложността на случая. Дали е лесен, дали е среден като сложност или вече влиза в категория на сложен случай. А знаем, че на пазара съществуват много различни марки алайнери. Кои според вас са най-качествените? Да, вече има доста различни марки, като всяка от тях е професионална и постига много добри резултати, но пионерите в създаването на алайнерите са фирмата Invisalign. Те и до към днешна дата поддържат много високо ниво на качество и накрая на резултат в лечението, така че бих отговорила Invisalign. Кога можем да видим първата промяна? Първата промяна при носенето на алайнери обикновено настъпва много бързо и говорим за период от примерно 2 седмици. Първата промяна може да бъде забелязана още след приключването на носенето на първата стъпка. Първата, втората стъпка вече се усеща като видими промени и за пациента,
и реално колегата може да потвърди това. Всеки заболекар може да потвърди, че имаме доста добър резултат още от първите стъпки. Ако имаш въпроси относно алайнерите, сподели ги в коментарите и ни последвай за повече полезна информация.